приятели, знам, че не сме се виждали от колко години? 6-7, не знам. Но ето, че се завръщам отново в YouTube кариерата, само че този път с нещо малко по-различно, което ще... Дрифте, ау! Ники, появи се. Ще ви покажа моят нов колега ютубър. Тя е кармаска сега. Точно така. И аз съм с него ще ви покажем най-любимите възможни красоти. Същия контент е малко по-различен, но се надяваме да ви бъде интересен. Пък ако не, ще събираме нова аудитория. И какво правиш? Флексинг. Ники, вече задно ли е? Оп! О, вау, мацки, нападайте. Не сте виждали такъв дрифтър. Мале бронята. Бронята е в състояние за клип. Така, сега ще ви представим колата малко по-обстойно. Може да ни я представиш, да ни кажеш нейните характеристики. Купих я тия Ауди за 1800 лева. Гръмнат двигател, 1.8 турбо, ама на ерген. Готови големи турбини, дюзи 480 кубика. Трябва да прави горе-долу 300 коня, на които турбото, някакъв третен колектор имам. Там това някакъв много шайнерски, за това са марки. Ние отвен правим цел. Дюзи 480 кубика на колектор с конфол. И се надявам и да бачка. Като цяло смени. Крисито. Смени двигателя с двигател от морга за 9 лева, нищо това. Смятам, че ще стане добре работа. Така, отвътре да ни покажеш. Нещо с кожен салон. Да поканиш приятелите ни. Има кожа по корите на връзки. Мален лукса. Най-бейсик 3 лъчеве волан, те са по 40 лева маняк. Ако някой няма такова нещо, на ножите си е пълен шайнер. Бълък. Значи седалки са от бащата колата, защото е пълен букук и мен не ми трябва такова седалки за момента. Беше с кожени интервали. Отзади съм по лекотил, свалям и музики и такива работи, малко съм в процес. Задните седалки съм ги разкарал, има баската оригинална, която седи тук е тъй, виж. Тук е тъй седи. Така. И да, като цяло, код съм могъл за момента съм го махнал, ще махам и още. И някога Нагласяме бронята. Вижте, как е бронята? не гледам да не я щупим. Сваляме и което може да се щупим. Доста грубо обаче стана. Ще иба номерата. Ари, първи ръст! Първи ръм сцепихме радиаторчето. Ау! Викам им какво става отвънка. Не ще да направя много, Родихме. Какво стана? Викаш, бил съм ти сам климатика. Ще пакина. Тук май ще остава фармата. Ще пакина. Няма да внимавам. Пърлихме водите, ама не откъде трябва. Роди, ама
Момиче ли? през устата. Момче ли? Значи, нованите коли фърлят някой маркуч, казанчи. Аудито бате. Маняк фърлих на климатика. Един вид, толкова се води там, бе. Абе на парното казанчето гръмна, да. Той е малко радиатор. От всички възможни работи. Брат, състои турбо, можеш да гръмни двигателя. Приятеля не искам. Ти гледаш. Имаш ли гарги в колата и ги изкараш? Честната му реакция. Така, търсим. То виж това е дълга. Или казанче. Това е башка за ти. Башка трябва. Гледайте колко ще ти директива. Ти задай за това. Мама. Тук са писам като на смечището. Брат, гледай коби вътка е. Ето и перка намерихме даже. Родина дънките ми. Мале! Продаваме смуквателен колектор на Мерцедес. Ето го идва щастлив. Ето там са нашите герои. Мавараджи. Флеквах и много тежко. Чека ми вика, на дрит ли го караш? И аз да. Верно. Изчай да се върна. Айде водата. Трябва да караш ли?
второ правене за деня. Каква е последицата този път от нас дупка? Някой ще бъде на дупка, ама някой ми паднаха колите. И така, приятели, станахме без горивни линии. Много добре. Дали не изгубихме 2-3 литра бензин? Майката си бал. Че то пръскаше, направо ще кажеш. С всичка си го пръскаше. Тя както е с по-голяма помпата с кола. Айде да събира бензина, който да не го изгубим целия ден. Малко да изгубим, ако можеш. Увиснали са увиснали са бензиновите линии и в газа сега. Някакво да. И така, приятели, аз съм доволна. Върнахме си. Тук е бясната 20-ка. Бясната 20-ка, ще кажеш. А Вера ми бе с мен на полигона, ще кажеш. И дръжти ми. Бясната 20-ка ни чака. А Вера с бе там. вика, няма хора на полигона. Къде? Там. Поемам. Четворка. Първо нас там ли е? Да. Той е първият ми опит на къдъщ. Да, дрифт да свърши, ма някакво остане. И някакво да. Това беше блога, не ви кажи последиците. Да. Значи, първо ми гръмна казанчето за антифриза на климатика, да мога духа топло вътре. Няма така работи повече. Там на полигона, на който ходим, има едни купчини маняк с бокуци от морги. И поначупих ни казанчета, взех една тръбичка и го оправих. Точно така. Да, даже и скоби намерих, направо не му успя да вкарам. Втория път оцелихме някаква прекрасна дупка и сетихме... Какво сетихме? Бензиновите... Да, останахме без бензинови линии. И няма бензин, само на газ. Няма. На газ няма да е турбо проекта, тъй че няма да. И... Ще видите много забавни кадри и бясна 30-ка. Айде, чао!